Разделно събиране и компостиране – скритият ресурс. Знаете ли, че близо 1/3 от битовия ни отпадък е биоразградим и може да се превърне в компост или биогаз? Когато смесим всичко в една кофа, плащаме повече за извозване и депониране, а губим ценен ресурс. Решението е просто. Отделяме кухненските отпадъци, обелки, утайка от кафе, яйчени черупки, остатъци от плодове и зеленчуци, в отделен съд и ги прехвърляме в кафяв контейнер. Градове като Милано доказаха, че събирането от врата до врата значително повишава качеството на разделянето. В други места работи моделът "плащаш колкото хвърляш", който насърчава хората да намаляват смесния отпадък. За дома, използвайте малка вентилирана кофа с хартиена торбичка, за миризмите, шепа с търбутини или вестник, избягвайте пластмаса и течности в биоконтейнера. Какво можем да направим като общност? Да поискаме кафяви контейнери по квартали, да имаме ясни визуални инструкции, какво къде. Да започнем училищни предизвикателства и квартални демонстрации за домашно компостиране. Всеки килограм правилно отделен биоотпадък означава по-малко сметища, по-нисък общински разход и по-чиста градска среда. Малки ежедневни навици, голям обществен ефект.